Здравейте, аз съм Камен и днес наши гости са оперативните директори на София Крематориум Михаил Кръстев и Пенчо Даскалов. Господа, благодаря ви, че сте наши гости. Сега искам да ви попитам един такъв въпрос. Как минава един обикновен ден за вас в Софийския крематориум? Здравейте от мен. Здравейте. Нека колегата да започне, ще допълня, ако иска. И как? Денят започва като на всяко работно място. Идваме, преглеждаме задачите за деня, какво има чисто като документация, има ли някакви проблеми. Предприятието, особеното тук е, че са съсредоточени в едно предприятие и чисто административни дейности. Отделно има и чисто техническа част. Иначе казано, в административната част има всички проблеми, като във всяка администрация. Работи се с документи, понеже за извършването на една кремация си е предвидена като правна процедура специфичен набор от документи, които се изискват. Това е с цел да се контролира процеса. Първо да се спазват нормативните изисквания, второ да има и някаква проследяемост дали и от кой и как е заявена кремацията във времето, защото все пак това е един процес, при който е необратим след това. В административната част отделно се разглеждат различни договори с доставчици и изобщо цялостната услуга документално се подготвя. Техническата част, това са вече пещите, там трябва да се обезпечи от една страна персонал, който да извършва и да предоставя тази услуга. От друга страна пък трябва да се обезпечи чисто технически с надежни съоръжения, с доставки на газ, електричество. Сложно е, чисто една малка фабрика сме. Отделно пък имаме и грижата да осигуриме съответните добри условия за работа на нашите хора, защото отзаде пещите работят при доста висока температура и примерно климатизирано е в момента, вентилация, следи се за всички тия процеси да работят добре. А през какви етапи преминава самия процес по кремиране от приемането до получаването на нормата от клиенти? Сега, значи, самия процес по кремация няма толкова много етапи. По-скоро етапите са, бих го отдалечил процеса от самата идея за кремация, когато възникне, която пък от своя страна, сега не знам дали не изпреварвам въпроси допълнително, но идеята за кремация, причините могат да бъдат много различни, като се започне от чисто желание на покойника, изразено приживе пред неговите близки, защото все повече хора мислят в тази посока. И се стигне до пък чисто липса на друга техническа възможност. Има хора, които избират кремацията, защото, да речеме, желаят да бъде техния близък положен в наследствено гробно място, но ако в това гробно място има преди определения нормативен срок положен друг покойник, няма опция да се разкопае и да се положи последващо, тогава се извършва кремация и се полага урната. Има много хора, които това е причината да избират. Но след като така или иначе те се спрат на нашата услуга, следва да се подготвят необходимите документи. Като необходимите документи са, освен стандартните за една погребална услуга, акт за смърт, се изисква задължително и разрешение за кремация, което обикновено се издава от лекаря, който е установил смъртта. Освен това вече изискваме и едно съгласие от близките. Трябва да бъде изрично, иначе казано, държиме да се убедиме, че човекът, който заявява пред нас кремацията, и това е точно с оглед на необратимостта на този процес, е близък, в близки родствени отношения с покойника. Или иначе казано е правоимащо лице, което да заяви една такава услуга. И след като се
удостоверят всички тези документи. Това е заявката за кремация от близко лице с документи, удостоверящи родствената връзка, разрешение за кремация, акт за смърт. Тогава тези документи се представят тук в фронт офиса на крематориума и на база на тези документи се заявява кремацията. Разбира се, това е най-просто казано, често пъти възникват различни чисто юридически казуси, защото родствените и наследствени отношения често пъти създават едни по-сложни правни връзки и отношения. Нали, трябва да се прецени може ли, не може ли. Но след като се прецени, че може да бъде извършена кремацията, че има необходимите съгласия и документи, тогава вече се отива на следващия етап, приемането на покойника в крематориума. Тук вече това е един сравнително стандартен работен процес. След като се приеме, обикновено се насрочва кремацията във възможно най-кратък срок. Задължително, както и при погребение, се изчакват минимум 24 часа от смъртта на покойника. И имаме регистър на кремациите, задава се номер на кремация и на база на постъпването в регистъра и номера на кремация в съответния график за деня се кремира покойника. Пещите са, понеже често пъти възниква като въпрос, значи самата технология, самата технологична особеност на пещите е такава, че в пещта се извършва винаги и само една единствена кремация. Важно е да се отбележи. Да. Хора се интересуват. Да, казвам го, защото са ни питали, ама как може да сме сигурни, че само едно лице е изгорено или ако повече са изгорени, как може да сме сигурни, че пепелта и тленните останки са точно от нашия покойник. Ами няма начин по повече от една кремация да се извърши. Значи, когато се зададе номер на кремацията, създават се документите, вписва се в регистъра, съответно листа с номера си върви с ковчега, ковчега постъпва в пещта. Пещта е достатъчно голяма, че да влезе единствено един ковчег, след което след приключване на кремацията има един процес по допълнителна обработка на тленните останки, за да може да се смилат за да се превърнат в прах, която прах се полага в урната и тази урна вече се слага върху нея също номерче, слага се табелка с имената на покойника, дата и така в регистъра респективно се вписва. Това е проверимо и винаги може да се даде като информация, дори и точния час, начало и край на кремацията за конкретното лице. Точно. Нещо, което сме коментирали преди е, че не може да се положи ново тяло в камерата за кремиране, преди да се прибере пепелта от предишното. Няма как да стане. Самия процес не го позволява. Аз даже само да допълна, мисля, че също е важно, когато се приема покойника отзад, той се приема от агенцията или от общинското предприятие с копия от смъртния акт, който е сравнимо с нашите документи, да няма разлики, там всичко е едно към едно. Просто трябва придружаващия документ е копия от смъртния акт и се сравнява това копия от смъртния акт с нашето, всичко ЕГН-та на покойника, имената, за да сме сигурни, че ние приемаме покойника, който е заявен. Да, отделно технолозите правят вторична проверка на документите. Имали сме такива случаи, когато те установяват някакво несъответствие и не се извършва кремация, докато не се изчисти въпроса. Господа, какви са най-големите трудности, които срещате в управлението на крематориума? Как да кажа? Те са много. Значи, първо, в смисъл много е стандартни, нищо особено, нищо изключително, но първо сама по себе си работата с хора не е лесно нещо. Всъщност от нас се изисква, наша цел е, ние предоставяме една услуга, която да бъде изцяло в полза и в подкрепа на семейството. Винаги се съобразяваме с това, че това са хора, които са най-често в сложно емоционално състояние, което е нормално.
И целта ни е да бъдем максимално от полза и максимално в подкрепа на тези хора. Респективно и чисто от емоционална гледна точка, една от трудностите, които сме срещали в хората е когато има неразбирателство в семействата. И тогава се е случвало да се наложи да се изчакаме да се откажат от кремация даже, защото едните заявяват, другите казват, ние сме против и така. Иначе чисто технологично отзаде стандартни. Примерно, при нас една голяма пречка може да създаде нередовните доставки на газ, ако има такива. Не сме имали такива проблеми, но пък се е случвало да има авария, която си чисто при нас. Тогава това създава затруднения. Защото спира самия процес, което пък води до натрупване на работа и трябва да се отработи. Но като цяло, сега предприятието не е ново предприятие. Много хора се изненадват, но всъщност това е едно предприятие с голяма история, над 30 годишна история. И в общи линии процесите са доста стиковани и отработени. Иначе казано, имаме план за всяка ситуация. Виждаме ли ръст в хората, които избират кремация и ако да, на какво го дължи? Определено има ръст в последните години и всяка година този ръст се увеличава. За мен, чисто като опит, бих казал, че това се дължи първо и основно на липсата на гробни места, особено в София и големите градове. Второ, чисто емоционално за близките е по-щадящо, така да го кажа, да извършат една кремация, отколкото едно традиционно българско погребение. Също и чисто практически, когато предприемем погребение в гробно място, там трябва да се отгрижим за самия гроб, да се направи паметник, бордюр, тези всички неща. Да, всички тия съпътстващите. Точно така, докато тук кремацията е много по-чиста работа, така да го кажем, и вече може да съхранявате урната по ваше желание, както искате и както е добре. Отделно чисто и културно хората има много страни по света, където знаеме, че е традиционна кремацията, най-често източни страни, но и все повече хора, според мен, го избират чисто културно, това като един по-ненатоварваш близките и по... Емоционално и технически по-малко натоварваш начин да изпратим своите близки. Да. Какво правим в случаите, когато в семействата има неразбирателство относно избора? От кого търсим разрешението? Ами сега, в всички случаи ние не сме хората, които може да установиме едно неразбирателство. Ако, разбира се, го установиме преди да се извърши кремацията, ние не извършваме кремацията. Сега, разбира се, имали сме случаи, в които в последствие се явява, да речем, някой братовчет и казва, аз не бях съгласен с кремацията, там не може да направим нищо. Процесът е необратим. От друга страна, пък не може да влезем в един чисто като наследствени отношения, да искаме съгласие от всички близки, защото това нещо ще затрудни много процеса. Поради която причина най-често приемаме, че по реда указан. Има една наредба на Столична община, където са указани лицата. Следиме и наследствения ред. Обикновено се приема примерно, че ако съпругата, преживелия съпруг или съпруга даде съгласието, това е достатъчно. Ако няма съпруг, приемаме, че децата са достатъчно или едно от децата. Не сме някаква арбитражна инстанция, обаче, която да може да решиме някакви вътрешни взаимоотношения между тях. Надяваме се, че това са неща, които се изглаждат в семейството и че те са се разбрали. Да. Поради тази причина и често искаме от лицата, заявяващи кремация, в декларацията за родствени отношения да посочат, че имат съгласие на другите близки, като се надяваме на отговорно отношение от тяхна страна.
Какви митове или заблуди срещаме най-често за кремацията? Аз едното го споменах по-рано, че едва ли не най-масовото, че се горят много хора. Какво друго? Пък и това е между другото и най-лесно проверимото, защото част от нашата услуга е така нареченото присъствие на кремацията, така че всеки близък може да дойде и да присъства и на самото постъпване на ковчега в пещта, да изпрати близкия си до тази точка, нали, което е един еквивалент на полагането в гробно място и да се убеди сам, че неговия близък... Съблюдаваме постъпването на ковчега в камерата за изгаряне. Да. Така. Сега, възможностите за съхранение на самата урна. Мисля, че от 2013 година ли е наредбата, ще извърши, няма да цитирам година и няма значение, но с последните изменения на наредба номер 2 на Министерството на здравеопазването се даде възможност и урната да се съхранява и в дома на близките на покойника. Може да бъде тленните останки праха разпръснати в природата, може да бъде и в някакъв имот със съгласието на собственика на имота. Така че възможността за съхранение и вече как да се процедира след кремацията с тленните останки е чисто въпрос на избор на близките. Може да бъде положено и в гробно място, може да бъде положено и в урнова ниша, какъвто урнов комплекс има и при нас тук, и в повечето гробищни паркове. Така че опциите са най-различни, въпрос на избор и ние между другото срещаме, хората избират цялото разнообразие от варианти. Тези 4 варианта: полагане в гробно място, полагане в ниша, разпръскване на прахта и съхранение вкъщи. Да. Как се поддържа човешко отношение в толкова деликатна професия като вашата? Значи на 100% с разбиране. В смисъл, за мен е от изключителна важност и това е винаги с персонала, когато комуникирам, това е нещо, което постоянно ги насочваме, че ние сме тук, за да бъдем в помощ на хората. Така че в нашата професия няма място за его, лично отношение или това. Аз лично винаги подхождам с това, че всеки, който е дошъл при нас, в момента има някаква емоционална тежест. Той се е разделил наскоро със свой близък. Това не е нещо лесно преодолимо. Така че аз съм човек, който трябва да подходи с разбиране, търпение, защото човешките емоции се проявяват по най-различен начин, но ние сме хората, които трябва точно да сме в подкрепа на близките на покойника в този момент. Има ли случаи, които са ви трогнали лично? Нещо, което сте запомнили в... Значи конкретен случай не мога и не е редно да посоча, но при положение, че доста години съм вече тук, чисто младите и даже малките хора ми е доста трудно да свикна да го виждам това нещо. Има и такива случаи, за съжаление. Какво значи професионализъм в травната индустрия според вас? Значи за мен, аз пак ще кажа, аз съм взел думата, Мишо не може да се чуе. Но за мен е специално професионализма в погребалната индустрия и в тази траурна дейност е именно умението на моменти човек не на моменти, ами винаги, да излезе толкова от бизнес позицията и да приеме, че е в услуга на хората и да се стреми
да даде най-доброто като услуга и отношение на всички хора, които са в нужда от такива услуги в този момент. Иначе казано, да се бяга от печалбарство на всяка цена, а да се търси една добра, балансирана услуга с едно перфектно отношение към хората, за да могат хората да не се чувстват в последствие, да са с усещането, че са получили една добра услуга, че са направили най-доброто за близкия си, без да имат съмнения, че са били, да речем, ограбени или че е злоупотребено с положението, в което се намират. Да не се почувстват ощетени от фирмата, с която работят по какъвто и да е начин. Да. И аз бих добавил само, че колегата даже го каза на предния въпрос. Ние сме тук, за да окажем подкрепа на тези хора в този труден момент, да ги, ако може, да получат облегчение и спокойствие, колкото и да е трудно. И професионализм означава това. Просто човека да се чувства спокоен, че всичко ще бъде наред и ще изпрати достойно близките си от агенцията или от крематориума, или зависи. Мишо, обясни малко повече за технологичния процес. Технологичният процес отзад в пещите, предполагам, това те интересува. Технологичният процес е направен така, че човешката намеса е минимална, сведена е до минимум. Всичко отзад е автоматизирано и ще го представя стъпка по стъпка. Когато покойника бъде готов за кремация, минали са определеното време, дошло е времето по график да бъде кремиран, ковчега се поставя на една маса, която е напълно автоматизирана и само с един бутон масата хвърля ковчега, така да го кажа, избутва го вътре в пеща, вратата се затваря и се блокира. Отзад има втора врата, която в края на кремацията алармата изсирва на пеща, че кремацията е завършена, вратата се отблокира, задната врата и може служителите, който е на смяна, отваря вратата, издърпва пепелта и костите, които са останали не изгорели, които изпадат в едно казанче, да се опажат, вратата се затваря и тогава служителят може да отвори предната врата и да пусне следващата кремация. Също не са не изгорели, на практика всичко е навъглен. Няма не изгоряло нищо след кремацията, но остава като жар. След това се обработва, казанчето след като се охладат костите, това, което не е изгоряло и е навъглен, казанчето се взима и се слага в една мелница, която е с титаниеви топки и когато урната се постави под мелницата в отвора, пуска се мелницата, всички тези титанови топки смелят абсолютно всичко на прах, отваря се клапа една, когато всичко е готово, клапата се отваря отдолу, пак автоматично, прахта изпада, урната се взима, запечатва се, слага и се номер и табелка и се прибира за съхранение до поискане от близките. Това е цялата процедура, човешка намеса просто почти няма. Минимално. Как си представяте ролята на институции като вашата след 10 години? Как си ги представяме? Поне по-различен начин от сега. По всяка вероятност ще навлезнат нови технологии, чисто технологично ще се променят нещата. Съвсем наскоро с Мишо присъствахме на годишната конференция на Европейската асоциация на крематориалния бизнес и там се представиха доста интересни неща. Но новостите ще бъдат в чисто технологичен аспект. Между другото, в цяла Европа и в световен мащаб се отчита нарастване на интереса към тази услуга. Но чисто след 10 години, примерно в момента масово в Западна Европа, поради екологични съображения, най-вече навлизат електрически пещи за кремация. В някои страни експериментално това
нещо фундаментално ново, се прилага вече и така наречената водна кремация. Вече е налично в САЩ. Ами и в Белгия, доколкото знам, има такива крематориуми. Не съм сигурен за Холандия и Германия, май също има с водна кремация. Въпросът е, че технологиите променят и тези услуги. Но за мен основното е всъщност това, което многократно казвам тук, но то наистина е важно за мен, да бъдат услугите основно в полза на хората и да помагат на хората да преодоляват трудните моменти в живота, защото в крайна сметка, както често пъти сме си казвали и тук, като сме си говорили с колегите, ние сме тук да помогнем на живите. Покойниците да почиват в мир, нали? Избрано е дали ще бъде погребение, дали ще бъде кремация, но основното е да може да се помогне на живите хора. В този момент. Мишо, нещо, което ти искаш да изкоментираме допълнително? Което би искал да кажеш за крематориума? Не, той колегата беше доста изчерпателен и да, това е мотото на София крематориум. Всичко, което правим, да го правим за близките и за живите хора. Това наблюдаваме и всеки ден в водния процес. Абсолютно и се стремиме да подобряваме качеството на всяка една услуга, да предлагаме и нови съпътстващи услуги, кремацията както в помощ на близките, така в помощ и на погребалните агенции, които са наши партньори също. И това е стремежа на София крематориум да подобрява услугите си, доколкото е възможно, до най-високо ниво. Помощ на близките. Благодаря ви за разговора. И ние благодарим. За мен беше приятно.